Добра зърнена реколта и високо качество на пшеницата прогнозира министърът на земеделието и храните Мирослав Найденов. Очаква се да бъдат прибрани около 3 милиона и 800 хиляди тона пшеница. Кореспондентът ни Даниела Костова съобщава още. В момента метеорологичните условия са изключително благоприятни, особено за пшеницата, категоричен беше земеделският министър. Данните, които имаме към момента, са, че реколтата ще бъде много добра като качество. Това, което е различало от миналата година, естествено, когато се прибере, тогава ще се направят лабораторните анализи, но очакванията са за много високо качество. Знаете, че хората